господин Киров, отбора на Ботев няма да играе финал за клубата. Как видяхте по цялото бой? Ще е много нервен двубой, в който имаше доста малко футбол, доста малко ситуации пред двете врати. За жалост нас не позволиха да си ги реализираме. Като жили давате инициативата в по-голяма степен от двубоя на Славия, какъв беше първоначалният подход? Да вкарате един гол или да запазите вашата предина от първия матч? Ние сме отбор, който ако се затворя и почне да пази предината, няма как да постигнем успех. Аз имах една основна задача. Така да не допускаме близост и в пенала футболисти на Славия, но футбола беше малко и не мисля, че има какво да се коментира толкова много от футболна гледна точка. Коментар ви за тази ситуация, която взриви гитката на Ботев, имахте претенции за наказателен удар. Тя ли беше момента, който обърна матча? Ще сега да ни коментирам с съдиите, макар че имам право, тъй като съм държал изпит, когато съм се взимал лиценза по правила на игрока. Поне заради това имам правото. Мисля, че най-важното е да има еднакъв критерий. Мисля, че днес това беше нарушено. Къде направихте грешка? Подхода в избора на играчите? Сега да коментирам. Аз съм най-главният виновник. Когато загуби отбора, треньора е виновен. Сега да ви кажа къде съм направил грешки в този момент. Не мисля, че мога да направя такъв анализ. Провал ли сезона на Ботев? Защо да е провал? Защо? В първенството вървим по-добре от миналата година. За жалост ни позволиха да играем финал. Това е действителността в България, какво да направим. Не ви позволиха, означава, че странични фактори са предрешили загубата на Ботев. Вие ги търсете, има тук и опитни журналисти, вие ги търсете. Специално аз знаех кой ще свири реванша, може би 2 седмици преди това. Мисля, че е редно един полуфинал между двата най-стари клуба, не един, а 2 мача, поне един е да е свирен от международен рефер, от човек, който е по-напред в ранглистата. Но за жалост тези решения не ги вземем и ние. Никога не се иска и аргументиране хората, които ги взимат, тъй като са на обществена длъжност. Футболен съюз, доколкото знаме обществена организация, те са на обществена чела. Да кажат аргументите, поради които един полуфинал между двата най-стари клуба не се свири от рефер и двата мача в поне първата шестица на ранка. Качествата или нещо друго е причината? Няма представа, задайте въпроса на хората, които го решават. Мисля, че така ние, които сме на спорта, го заслужаваме. Знам, че е безсмислено, но ще подадете ли жалба? Най-вероятно, но е безсмислено. Аз ви казвам, аз, както виждате, реферът толкова не го коментирам хората над него. Имало ли някакъв натиск върху футболистите? Феновете алармираха за това преди началото на матча. Вие усетихте ли нещо подобно? Не коментирам.